Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите и темите, които изпращате на нашата електронна поща. В този епизод ще се спра на въпрос, който е изпратил Любомир Вълков, който касае една разработка на Renault от 2006 година, именно инерционните амортисьори, които бяха забранени от FIA и това естествено вреди представянето на Renault в онзи сезон. Приложими ли са тези амортисьори с баласт в днешната Формула 1? Значи, наистина разработката беше изключително интересна на Renault. Ставаше дума за поставянето на една допълнителна тежест в предната част на колата, буквално пред кокпита, която работеше обратно на движението на автомобила в конкретния момент. Примерно, ако носа при отскачане върху бордюрите тръгва нагоре, тази допълнителна тежест просто натискаше по действието на инерционните сили предната част в обратната посока. Тази разработка сме описали подробно през 2006 година в списанието ни с няколко много красиви чертежа на всеки един от елементите, с начина им на работа и всичко останало. Цялата разработка беше забранена, защото тя в крайна сметка попада под ударите на забраните в регламента, касащи използването на подвижни в някаква степен елементи, свързани с аеродинамиката на автомобила, така че от гледна точка на сегашната Формула 1 нищо подобно не би могло да се използва. Просто този тип разработки много-много отдавна са забранени във Формула 1. Значи, ако пак се върне много-много назад в годините, 81-а година, 82-а година след това, Колин Чапман прави един лотус с двойно шаси, при който има една конструкция на автомобила с връзка с колелата външна, която играе ролята на един аеродинамичен притискащ общ пакет колата към пистата и вътре в тази черупка има допълнително свързано пак с окачването тяло, което пък има и тези инерционни характеристики на движение вътре на тялото при преминаването на колата през бордюрите. Много интересна е цялата система и от 81-а и за нея сме ви разказвали подробно. За съжаление, сегашните правила са толкова стриктни в тази посока, че няма как да бъде поставено нещо подобно, което да действа балансиращо на движението на колата и да се противопоставя на различните сили, които действат вътре в окачването. В момента единствения позволен подобен елемент е третия амортисьор, който свързва двете звена на окачването и до някъде прехвърля част от усилието, примерно от дясното колело към другата част, другата половина на окачването, но без да има тези ефекти, които имаше инерционния амортисьор на Renault. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с следващи теми, които сте изпратили.